Никога не съм изневерявал на Джуди. Изобщо не съм изневерявал, докато си имал връзка. През целия си живот нито веднъж. Това ми е стил. Само веднъж. Веднъж преди много време живеех с една много интересна жена. Казваше се Хариет. Срам е да го призная. Обаче тя беше най-голямата ми любов. Връзката ни беше много чувствена. Обичах я страстно. Правихме го навсякъде. Тя беше сексуален хищник. Правихме го в заседнали асансьори. В храстите. В къщите на разни хора. В туалетната някакви партита. На задната седалка мяташе одяло върху краката ни, вземаше ръката ми и я слагаше между бедрата си. Беше невероятно, разбирате ли? Имаше голямо либидо. Искаш да го прави с жени. Известно време беше наркоманка. Взимаш от нея неща, които вдишваш, за да получиш оргазъм. С нея се образовах яко. Бях от по нея. Като омагьосан. Накрая тя свърши в една клиника. Какво да ви кажа? Беше страхотна, но луда. Не знам. Винаги, когато има малка вероятност нещата да се наредят, нещо прещраква в мозъка ми. Може би, защото съм писател. Появява се някакъв драматичен момент и аз тръгвам с такава жена. Положението става толкова драматично, че аз като че ли се влюбвам в самата ситуация. Това естествено е кофти за мене. Знам го. Не е добре изобщо. Не е добре.